Качифти ли са? Не, няма гума върху. Той ще купи. Давай, давай, пущай смело, безотговорно. То като се вземе, уния камъни е там пречат много. Те като се отдират, ще такова. Ето като сме в очакване на доктор да изкатери тази пътечка. Тук сме двама серджии. Магийко и аз. Сега ще видим доктора. Ето засилва се отдолу далечината. Трябва да има и за днескашния ден да пуснем нещо, не става. На 4.12.2010. Ето този гере отдолу вече. Първи неуспешен опит. Опа! Кирчо нещо тук с музиката тръгна напред. Очакваме се на втори опит на доктора. Понеже ние с Кирчо сме пенсионери и само гледаме днеска. Тук забив камън, ти. По-спокойно нивото. От друга стъпка има. Няма къде. Втори неуспешен опит. Малко почивка.